Някой намери ли Педро и Грейси? Не, но получавам сигнал, ако някой пише за тях. Летяхме с нашото куче и коте от Л.А. до Солт Лейк Сити. Забавно трябваше да едно начало за всички нас бе. Така дойдохме в нов дом, потърсихме веднага техния кашон, но щом отворихме куфара, намерихме малко балаби. Казаха ни, самичките са, те са къщи, искам на чакса. Загубиха ми кучето, загубиха ми котето, загубиха ги, те са лоши хора. Хей, чуйте всички да ги върнем днес. Лоши хора.